Здравейте хора от YouTube, аз съм Killing Master BG и днес ще играем на Counter-Strike Go. Вижте всички какви са смешни. Ихи, те са тук. Не да, или някой. Хичот. CSGO ли играш? Да. Знаете, в CSGO се пише Night Terrorist GR Pro, защото съм про... Какво? Мога ли да снайпер ти шал? Какво? Мога ли да ти взема името снайпер ти шал? Ти поудяли, бе? Не. Съгласен се. Добърка с снайпер е по-добър автоматично. За телефона като игра съм... Охо. Помниш как се бъгна... Не ме бива. Знаеш как се бъгна един от полицайите? Ще я знам. Значи, убих го и той се застреля така в стената и излетя. И само ще беше там. Ако искаш ми сподели това Не мога. екранът. Не става така, няма как. Има, нали? Не се виждам. Не се виждам. Вижда се, ако искаш пробваш. Пробвах още от отдавна. Ма на кой? На много хора. На мен ще го На никой не му стана, защото не му е такъв екран. Ихи, те спа как не бива. Тай ми споделя игрите, аз ги виждам, само че на телефон. Бати, глупо, моя стара. Ти играеш ли CS? Аз ли? Да. Не. Защото заради шивания ми лаптоп нищо не става. Всъщност може да ти стане една. CS. Коя? Warzone. О, боже. И пак ако не стане, пак ще ми трябва компютъра. Аре, бе! Гледай го, бати, бавно. Бати, около лапката. Бегай, о! Баси, ти 50 неща и то лаптоп вече го мразя. Що? Мраза го? Не мога да отворя едно нещо как трябва. О, и забравих да ви кажа. С мен е Пламен Геймс BG. Ау. Говори, че му казвам, не знае. Ти май забрави, че снимам клип. Ти не си ми казал, друго. Казах ти, че почвам клип след 3, 2, 1 и почна. Пора, ще залагаме бомбата. Не тука? Не тука? Тука. Никой не знае къде е бомбата. Сега гледам знака Хари.
знака нещо не е на линия от скайпа. И аз му имам скайпа вече. Е ли? Да бе, прие. Къде бе? Не цепи, че аз ще ти. Давай, ха-ха-ха. Нищо не е. Спри си видеото, човек. Аз ли? Да. Как да спра видео, не съм пукнал видео. Гледаш знака. И гледам харите и знам. Седно, брат. Чува се. И във видеото се чува. Ти имаше слушалки. Аз съм тук слушал. Как се чува, не знам. Дейте капъра съм с калашика. Аз ще ти парям. Що бе? Не знам, не ми се говори. Окей, аз и Стани ще играем на CSGO. Той стане... Той няма CSGO. Не, на компютъра ще играе на батко си на комп. Да, бе, се нещо не да види. Добре. Хайде. Затвари, бе. Ма той се крил там, и той не се забелязва. Match point. Ух, гледай как се оплаших. Ах, как е грозен бос. Тя къде е бомбата?
как не бих. И добре хора, това беше от клипа. Аз бях Killing Master BG и абонирайте се, коментирайте. Чао!